Здравейте хора, аз съм Иван БГ и сори, че не качвах много клипове, просто защото мислех някакви тактики за снимане и най-сетне ги реших. Така, това е информационно видео, за което да ви кажа, това лентата за смене на езика е някъде тук, обаче не мога да се намеря. Или може да сменя езика. И затова ще качвам клипове само на английски писане. И може да пише малко неграмотно. Затова. И ще качвам много клипове, например, GTA. Само по Minecraft. Мъта. И много други игри. Абонирайте се. И да, това беше. Чао!